Добър ден, започват новините в един. Аз съм Асен Манасиев. Започваме с ситуацията в Украйна. Най-голямата европейска атомна електроцентрала Запорожката е спряла да подава ток към енергопреносната система на Украйна. Последният работещ реактор е бил спрян в 3 часа и 41 минути тази нощ. Според държавната компания Енергоатом това се прави от съображения за сигурност. Бойните действия около централата заплашваха нормалното охлаждане на реакторите. Поне два пъти този процес беше оставен на резерв дизелови агрегати. За сега няма реакция от руска страна на обявеното спиране. А само за няколко дни Украйна си върна от руската армия 2000 квадратни километра територия. Според експерти, това може да промени целия ход на войната. След седмици говорене за офанзивата към Херсон, украинската армия изненадващо удари на друго място. Цяла редица важни точки в Харковска област, като Балаклея, Купянски и Изюм, вече са изцяло или частично под контрола на Украина. Мястото е Балаклея, Харковска област. Държавният украински флаг официално е издигнат. Да живее украинската армия, следва продължение. Особено изненадваща е скоростта, с която бягат руснаците и напредват украинците. Това са кадри от Купянск. Градът е важен железопътен център и през него минаваха доставките за руската армия. Тези украинци буквално влизат на парад по улиците, без да срещат съпротива. Малко по-късно руската армия даде своя прочит на събитията. За достигане на обявените цели на специалната военна операция по освобождението на Донбас се взе решение за прегрупиране на руските войски, намиращи се в района на Балаклея и Изюм. Интересно е, че така наречената специална военна операция вече е за освобождението на Донбас, а доскоро беше за денацификацията на цяла Украина. Говорителят не каза нищо за украинската офанзива, само че войските се прегрупират. Според военни анализатори, макар и локално, това успешно настъпление може да има отражение върху целия ход на войната. Защото Украйна показва способност не само да се защитава. Показахме, че можем да победим руската армия. Правим го с оръжия, предоставени от нашите партньори. Казвам отново, колкото повече оръжия получим, толкова по-бързо ще победим и толкова по-бързо войната ще свърши. Посланието на министъра е и за двата лагера на Запад. Тези, които смятат, че Украйна може да обърне хода на бойните действия със съответната помощ, и тези, които настояват, че украинците нямат капацитет за това. Отстъплението на руснаците под украински натиск засилва позициите на лагера, който смята, че правилната тактика е още помощ за Украйна и разгром на окупационната армия на бойното поле. За първи път от повече от година принцовете Уилям и Хари се появиха заедно пред публика. Това стана снощи при обявяването на Чарлз III за крал, а в Великобритания продължават приготовленията за погребението на кралица Елизабет II. Миналото често ги наричаха кралската четворка. Днес тези две семейства се появяват в този формат пред публика за първи път от две години. Пред камерите и фотообективите Уилям и Кейт, Хари и Меган не показаха особено взаимодействие помежду си, но поздравиха хората, които се бяха събрали пред замъка Уиндзор. Здравейте, как сте? Много съжаляваме за загубата ви. Благодаря, много сте мили. Благодаря на всички ви, че сте тук. Анализатори на острова тълкуват съвместната поява като знак за обединение на кралското семейство в трудните дни, които короната преживява. Нещо, което поданиците биха искали да видят. Беше изненада да видя Хари и Меган тук. Хубаво е, че всички отново са заедно. Меган се приближи и ме попита как съм. Колко дълго съм чакала тук. Попитах я дали мога да я прегърна. И тя ме прегърна. Беше наистина страхотен момент. Все още треперя. Беше много хубаво да видим четиримата заедно отново. Особено близки след смъртта на майка им Даяна, отношенията между двамата брати охладняха след сватбата на Хари и Меган Маркъл. А тоталният разрив дойде след решението на по-малкия брат и съпругата му да се откажат от кралския си статут и да заминат за Америка. Мисля, че ще се поправят, ще заметат всичко под килима и пак ще станат нормални братя. Отново ще общуват и това ще е страхотно. Подобни тежки времена всеки има нужда от семейството си. Личната загуба може би събира отново братята, но разликата в статута на двамата след смъртта на кралицата става все по-голяма. Уилям вече е престолонаследник, а анализатори на острова твърдят, че новата му роля предполага все по-често да виждаме него и съпругата му в компанията на краля и кралицата консорт. Може би една нова кралска четворка е на път.
Десетки деца, пострадалите от наводненията Карловски села, ще трябва да пътуват километри, за да посещават детска градина. Сградата на градината в село Каравелово е повредена. Доброволци помагат с дарения на семействата, които нямат средства за подготовката на децата си за 15 септември. Как хората в Карловско продължават да се борят с последиците от поройните дъждове? Благое Бекриев с още информация. Здравей! Здравейте от Каравелово. За първи път от началото на бедствието багери влязоха в реката и започнаха да разчистват коритото. Натъкнаха се на десетки електроуреди, перални, печки, бойлери, хладилници и фризери. Но багерите откриха и над 30 автомобила. Част от тях са напълно смачкани. Една от колите виждате и в момента. Всички тези автомобили са влачени по течението километри надолу. 90 са тежките строителни машини, които работят на терен, а днес стотици доброволци отново помагат на хората да възстановят пострадалите си домове. Над 50 бедстващи семейства, които имат ученици, са изправени пред дилемата. Как ще изпратят децата си на училище? Първият учебен ден е само след 4 дни. Това е истинският. Ето нашата къща. Ваня и Пламен са родители на две деца. Едното е на 4 години и ще е в детска градина, а другото е на 10 и ще е в трети клас. Нямат средства сами да ги подготвят за първия учебен ден, а социалните, които ги посетили преди 2 дни, им заявили, че помощта от 375 лева ще дойде най-рано след месец. Нужни са много средства, а ние няма откъде да ги вземем за в момента тези средства, защото нямаме вече дом. Трябва да се справим с това. Първо да им подсигурим дом, който да живеят. Вашето дете къде ще посещава детска градина? В Сопот, там ни е по-удобно. Сградата на детската градина в селото е подкопана след наводнението. Част от нея е хлътнала надолу. Всичките 10 деца ще бъдат преместени в Карлово. Осигурен е транспорт от общината. В утрешния ден очакваме експерти, които трябва да дадат становище, нали сградата е надежна, нали ще бъде ремонтирана или ще бъде съборена. 18 са учениците от бедстващите семейства в Каравелово. За всички са осигурени учебни помагала и нови дрехи от дарители. Има едно момиченце, което е в техникум и то не е още с закупени учебници, но аз лично утре ще отида да ги закупя за него. Така че мисля, че учениците ще ги подготвим за 15 септември. Водоснабдяването късно с нощи е било възстановено навсякъде. Но поради голямото налягане и натоварването на системата, тя пак спря. Ако все пак водата тръгне, искам всички да знаят, че тя не е годна за пиене все още. А животът за семейство Пенчеви започва от начало. Тя работи във ВМЗ Сопот, той в частна фирма. С доход от 1600 лева на месец не вярва, че ще се справят скоро. Варианта за кредити, и това е варианта, но после как се връщат? С две деца. Домът на семейството е негоден за обитаване. Сега нощуват у роднини. В кметството вече се изготвят списъци за строителни материали, които ще бъдат раздадени на домакинствата, чието къщи са сериозно увредени. Информация на Благой Бекриев. Благодаря. Спряха ТЕЦ Марица 3 в Димитровград за 2 дни заради отровен въздух. През изминалите дни местната станция отчела няколко превишавания на серния диоксид в пъти над нормите. Проверка на експертите от РИОСВ Хасково в централата установила, че от сградата на котелното помещение излиза дим, а мониторингът на някои химични елементи не се извършва. Затова от екоинспекцията са поискали да се преустанови производството на електричество от ТЕЦа за срок от 48 часа. Протест на собственици на имоти в Синеморец. Те блокираха мост над река Велека. Повод за недоволството е, цитирам, зеленият терор, който не им позволява да разполагат със собствеността си. Трябва да се премахне тази организация с зелените човечета, които пречат на хората. Това как ви пречат? Ами пречат като спъват, правят пакости, спъват хората, които искат да си построят. Така си стоят земите, непокътнати, така и просто нито можем да си ги продадем, нито можем да си направим нещо, нищо. Просто тези земи са неизползваеми. Вече месец цяло село в Велико Търновско протестира. Хората всяка неделя настояват в местния манастир да се върне монахинята, която се оказа изгонена след половин век послушание. Тя е монахиня Доротея, живата емблема на женския манастир Свети 40 мъченици край Велико Търново.
17-годишна постъпва в манастира и така 51 лета служи на Бога. До преди месец напуска обителта след постъпване на 4 нови монахини. Две от тях се обявили открито против сестра Доротея. Аз почнах да повръщам и да не мога нищо да ям и да ме боли стомаха. И се съмнявам, че са ми слагали нещо в храната. Сестра Доротея е обичана от миряните, които се вдигат в нейна защита. За да излезе тази жена и да се тръгне, нещо е провокирало да излезе. Тя беше съвсем самичка години наред. В един момент остана съвсем сама в храма и се ме питала: майко, нита ли страх? И тя казваше: Бог е с мен. Моля Светия Синод да обърне внимание на нашия казус. Ние сме изпратили отворено писмо с въпроси и чакаме отговори. Потърсихме новопостъпилите монахини за коментар. Искаме да ви попитаме, извинявайте. Напоследствие, защото ще извикам полиция. Извикайте, няма проблем. Искаме да попитаме за казуса с сестра Доротея, която е отлъчена от този манастир. Каква е вашата позиция? Храмовете и манастирите не са ли отворени за миряните по принцип? Потърсихме Великотръмската митрополия. От 21 август на писмото ни няма отговор. Потърсихме и канцеларията на патриарха. Оттам ни върнаха на изходна позиция. Да сме търсили митрополията. А сестра Доротея вече трета седмица е настанена при добри хора в съседно село, където вече се чувства спокойна. Нямам пенсия, нямам нито един лев и така съм изгонена на улицата. Има гробища тук, в съвета съм записана, при лекарката тук съм записана и тук ще се изкарам в живота. Благодаря на всички хора, които подкрепят нашата кауза, която е човечна и благородна. Благодаря. За новините АНОВА, Мартин Георгиев. И на финала няколко десетилетия българска фабрика за килими изпълнява поръчки за британското кралско семейство. А нейният собственик е един от малкото българи, срещнали се с новия крал на Великобритания, Чарлз III. Повод за срещата е поръчка на килим за резиденцията на кралица Виктория, превърната в музей. Резултатът изненадва Чарлз III и така започва съвместна работа по обзавеждането на няколко кралски имота. Кралската поръчка ни отне 8 месеца. От 26 жени на 2 смени. Защото той килима е 110 квадратни метра. Срещата беше предизвикана от тяхна страна, тъй като бяха останали много доволни от поръчката, която изпълнихме. Почти невъзможно. Искаше да се запознае лично с изпълнителите и да даде шанс на нашата фирма да върви напред. Това беше желанието на Чарлз. При разговора, който проведахме, там спомена, че ние сме едни от последните, които работим толкова сложни неща за изпълнение. Това бяха по-важните и любопитни теми до този час. Приятен следобед!